Голяма ламя това. Голяма ламя. Колко му ще да събере това гълъб, бе? Пакета боле го иди. Вече отзад ще почне да излезе. Първай. Пълна гушата. Малко, да. Вече не се наведи. Тук му виж как е добър. Айде, още можеш ли? Давай. С глава се попна. Да вземи да връща вече. Колко сманче да е видял той. Това не може да намери за един месец. Чак да там не те иде. Такива завалята. И продължава. Имам тук една капачка от една. Една чаша вода ще го трябва да ги сместят, малко да ги размести. Няма да спре да пие половин час. На миста. Зор. Ох, върхи, лошо ми вече. Всяко има една бира да удариш на това санчетия. И бати ма не трябва да има. Виж го как върви като тигър. Не може да наведе вече ясния. Здравейте. Здрасти. Шарнир ли ме носиш? Да. Айде, чао. И ти не да пъти.